Маркетингът и продажбите са едни от най-важните инструменти на всеки бизнес и Стив знаеше как да ги използва по брилянтен начин. 10 правила на Стив Джобс за успех в маркетинга. Правило 1. Направете страхотен продукт. От 1981 година наблюдаваме успех, стратегия, вдъхновение и иновации. Много малко предприемачи са успели да постигнат това, което направи Стив Джобс – да създаде отличен продукт. От неговата производителност до физическото пространство, което заема, дизайна и красивата кутия, в която идва внимателно опакован вашия продукт. Когато купувате Apple, вие просто знаете какво да очаквате. Качеството на продукта е на първо място, а не само страхотната опаковка и отличните маркетингови стратегии. Ключът е, че продуктът е отличен. В книгата «Какво направи Стив Джобс толкова успешен» ще ти разкрием още от доказаните принципи и методи, които създателят на Apple прилагал с години по пътя си към върха.